И така, в седмицата, в която властта беше под карантина, протестиращи се опитаха да влязат в парламента, а оставки се подаваха и искаха за две ключови позиции в държавата. В тази неделя е ред за въпросите по тези ключови събития към премиера Кирил Петков. Ще сезира ли ДАНС прокуратурата за действията на Сотир Цацаров, след като отне допуска му до секретна информация? Как управляващите мислят да стигнат до оставката на главния прокурор? На какви компромиси е готово правителството в разговорите с Северна Македония? И още за цените на тока, здравната криза, протестите и работната група за зелените сертификати с Възраждане. Следва разговорът с министър-председателя Кирил Петков. Добър ден, господин премиер. Първо ваше интервю на живо след края на изолацията, в която бяхте. Да, добър ден, здравейте. Цялата власт под карантина след първия съвет по национална сигурност след месеци наред. Не стана ли малко смешно? Правилата трябва да се спазват. Когато правилата са такива, че трябва всички да сме под карантина, независимо дали си част от консултативния съвет или не, тези правила са за всички. Чухте упрека на представители на опозицията, че е постъпил безотговорно председателят на Народното събрание, като е участвал в съвета по национална сигурност. Аз мислех, че той постъпи много отговорно, защото това, което разбрах, е, че той се е тествал предишния ден. Веднага, щом се е тествал и след това, и е разбрал, че има коронавирус, а на секундата нито се е покрил, нито се е опитал да скрие информацията, го оповестява на всички членове, така че да не разпространява заразата. По този начин, точно това е отговорното поведение. 6 часа обаче в зала, заедно с първите мъже в държавата. Имал ли е признаци, че не се чувства добре? При положение, че е ясно, че ако не се чувстваш добре, най-често си заразен с COVID. Той седеше точно срещу мен и никакви признаци, нито аз видях. Верно, че самата дискусия беше много фокусирана върху съвсем различна тема. Нямаше никакви така симптоми. Нямаше едно изкашане даже. Но нещо друго искам така да кажа. Аз седях 6 часа директно срещу него. Но преди няколко седмици си направих моята бустерна доза. И ето един добър пример как 6 часа на затворено място срещу някой, който е с COVID. Ето вчера се потвърди, че аз съм абсолютно без никакви с негативен тест PCR. Предлагам ви за разговора за ваксините, COVID и мерките да се върнем след малко, а и за бъдещето на Македония през новината на тази седмица. Една поискана оставка и една получена. Какво означава информацията, че Сотир Цацаров се е провалил на контрола за надеждност? Всеки човек, който има достъп до класифицирана информация с гриф строго секретно, трябва на всеки 3 години да минава така наречения тест за надеждност. Да бъдеш надежден е човек, който не използва класифицираната информация извън нейното предназначение. Сега, понеже самите данни, самите тест са класифицирани и аз нямам право да ги изкажа, но явно ДАНС се преценила, че тази надежност по закона за класифицираната информация не е спазена от господин Цацаров. Кога се е провел този контрол? В последните няколко седмици със сигурност това, което аз знам, е работено. В смисъл, това не е от днес за днес. Това си е един по-сериозен процес. И това, което така лично мен в първи момент ми изненада, че в петък сутринта ДАНС са чакали да го уведомят господин Цацаров в 9 часа, а той в четвъртък си подава оставката, без да казва какви са причините. С други думи, дали е предполагал, че това ще се случи в петък, не мога да кажа, но беше наистина доста голямо съвпадение на дати, как деня преди това нещо да се случи. Но искам. Възможно ли да изтекла информация от службите? Не знам. Не мисля, че може би от службите, но от някъде този човек може би имал информация. Това не мога да кажа, не искам да спекулирам, но пък искам да поздравя службите, защото до този момент, поне моето усещане е било в миналото, че за хора, които са на постове, които са от особено голямо значение,
те имат някакво чувство за недосегаемост. Това, което вчера се демонстрира, според мен, е, че когато ДАНС вижда някаква нередност, независимо кой е този човек, те действат според правилата. Вие инициирахте ли този контрол или въобще каква беше вашата роля в този процес по проверката на Сотир Цацаров? ДАНС докладва на мен. Така че аз бях информиран. Но оперативната дейност, аз нямам нищо общо с оперативната дейност, това си е ролята на ДАНС. По твърденията на господин Сотир Цацаров в негово публична позиция. Не съм разследван, нито съм се провалил на контрол за надежност. Възможно ли е, както той нарича, това да се окаже клевета? Еми, разбира се, че когато някой му се вземе, не мине теста за надежност, първото нещо е да каже, че е надежден. Нали? Това е най-нормалното нещо. Аз лично се уповавам на професионализма на службите. Убедително ли ви прозвуча това, което ви казват? На мен лично да. За срещата в ЦУМ с бизнесмена Сашо Дончев и Георги Гергов ли става въпрос? Тук много внимателно трябва пак да кажа, че ако сега аз кажа за какво става дума, аз нарушавам класифицираната информация. Това е твърдение на господин Сотир Цацаров, да кажем за зрителите ни. Това нека си остане като негово твърдение. Това е единственото, което мога да кажа, което закона ми разрешава да кажа, че на база оперативни данни ДАНС е взела това решение. Изяснихте ли си каква заплаха е проистекла от така невнимателното боравене от него с такава класифицирана информация? Аз лично знам, да. Но не мога да кажа нищо повече. Нещо, което е много важно. В твърденията си господин Цацаров казва, че по същия казус, който вие не потвърждавате дали е свързан с така наречения ЦУМ-гейт, но по същия казус Бойко Рашков е инициирал проверка през август и не е проистекло нищо от нея. Вярно ли е? Пак това са свързани с оперативните данни. Това, което мога да кажа ясно, е, че информацията, която дойде при мен, с доводите, които дойдоха при мен, аз мисля, че ДАНС е направила най-доброто нещо, което е могло да направи от към професионализъм и следвайки правилата. Ако наистина е вярно, че два пъти е правена тази проверка, единия път приключва без отнемане на този достъп до секретна информация, а сега се отнема по същия казус, възможно ли е да е прав Сотир Цацаров и всъщност да става въпрос за институционален натиск, лично отмъщение, казва той? Не. Истината е, че не. Хората са си свършили работата и са взели правилното решение. Между другото, само да кажа, това не е последна инстанция. Разбира се, господин Цацаров сега може да обжалва, а от тук нататък другите институции ще си кажат тяхното си мнение. Само че вие отговаряте пряко за ДАНС. От друга страна, комисията, която оглавява Сотир Цацаров, проверява имуществото на Бойко Рашков и му се отнема достъпа до класифицирана информация. Не, тук е нещо друго. Всеки от нас разбира, че имаше ни хора в миналото, които и едни позиции, нека да не казвам специфично, които бяха с лек статут на недосегаеми. Когато правилата могат да се спазват, могат да не се спазват и някакси това е разбрано, защото те са овластени. Просто това правило вече свърши. Това означава ли, че по закон ще бъде търсена отговорност на господин Цацаров? Вие казвате, че знаете какъв риск е произтекал за държавата от информацията, която е огласил, и казвате, че всички са равни. Сега, тук е следващия ни проблем и мисля, че вчерашната заявка от коалиционната група в парламента беше ясна. Ние имаме проблем с една друга институция и този проблем е на базата на това, че те явно не си вършат работата. Добре. Но има ли причини да бъде сезирана прокуратурата за действията, които извършил господин Цацаров? Предполагам, че да. Това си направили ДАНС? Да, това си изцяло в техните правомощия. Каквото те трябва да направят, аз съм сигурен, че те ще го направят, а по правилата... Но министър-председателя казва, че смята, че трябва да бъде сезирана прокуратурата по този казус. Правилно ли разбрах? Аз смятам, че в ДАНС има в момента достатъчно професионално ръководство да реши да вземе най-правилната стъпка в този случай. Както видяхме, те в петък направиха първата стъпка. Предполагам, че ще направят и следващите точно по правилата. Имате ли вече предложение за нов шеф на комисията?
Ми следващата стъпка, това, което мисля, че ще трябва да се случи, е да парламента да смени закона за КПКОНПИ. Защото по-важното от самия човек е какъв е регламента, как тази комисия трябва да действа. Мисля, че това, което знам от така парламентарната група, че това е един от първите закони, които ще влезе в пленарна зала да се дискутира. Мисля, че още в понеделник се свиква между коалиционен съвет по тази тема и както ние заявихме по време на изборната кампания, това ще е една от първите промени, които ще бъде направена в посоката на намаляване на корупцията. Знаете, че крайната ни цел е нулева толерантност към корупцията. Да. Нямате име в момента, което да предложите. Защо на фона на COVID, ток, протести, в петък мнозинството поиска оставката на Иван Гешев? Знаете ли, когато бях министър на икономиката, подадохме няколко сигнала. Един от тях беше за мен невероятен. Това, че бяха построени язовири без право на строеж. Язовирни стени. Това за мен е, нали, ако говорим за риск от корупция, тук говорим за риск от потенциални човешки животи. И дори на този казус аз лично не видях правилно третиране от прокуратурата. Само да отворим кратка скоба заради язовирите, които споменахте. Вашия предшественик, госпожа Визиева, в отговор на питане на ГЕРБ, става ясно, че всъщност язовира, в който вие така привлякохте внимание към темата, е бил в пълна експлоатация дни преди да се снимате там. Не, за съжаление, не беше в пълна експлоатация. Той даже не беше предаден. Стигнала до нива. Не, да, това е... Пълен. Значи, те са го построили без строително разрешение, после не са го вкарали в експлоатация и на всеки дъжд, доколкото разбирам, се е пълнил колкото се е пълнил и се е изпразвал колкото се е изпразвал. Не, никога не се е изпразвал. Ако видите, те са някакви 60 см е варирал. И ако видите историята, значи, каквото ГЕРБ се опитва да каже, че което е пълно безумие, и то между другото тревите показаха най-добре. В смисъл, не може един язовир тревите да растат под водата. Това няма как да се случи. С други думи, независимо какво се случва, те кризите ще са непрекъснати. Всякакви. Енергийна, коронавирус. Но ние трябва да действаме в институционността. Справедливостта трябва да се върне в България. Законността трябва да се върне. И прокуратурата в момента е, според мен, основен проблем това да се случи. Само, че Иван Гешев и наскоро каза, че щом му искате оставката, значи си върши работата. Изглежда ли ви като човек, който ще си тръгне от поста заради призив? Тук е много интересно. Когато човек, не знам той дали някой път така поглежда в огледалото и казва, аз върши ли си добре работата. Ако наистина казва, аз добре си върша работата на този отговор, аз лично бих бил много безпокоен за начина, по който той прави собствените си разсъждения и анализи. А другия вариант е просто да не може да си даде оставката заради някакви други причини, не знам. Какво предполагате? Не знам, някакви фактори, които не го правят свободен да вземе това решение. И третия трябва... Какви могат да са тези фактори? Не знам, неща, които по някакъв начин ограничават свободното му действие. Нямам идея. Да, уважаваме независимата съдебна власт. Да, има разделение на властите. Така че това изцяло си е негово решение. Но... Само, че оказвате ли политически натиск върху него, както той го формулира? Не, аз мисля, че всеки български гражданин, независимо от позицията му, може да изрази мнение дали според него някой си спазва, дали някой си върши работата добре или не. Политически натиск, аз един път не съм се обадил. Не сме се чули, откакто съм в тази ситуация. Само, че най-голямата управляващата партия, заедно с коалиционните партньори, по този начин подхождат към прокуратурата. Това, което аз вчера чух от трибуната на парламента, бяха доста ясни доводи, защо тази декларация е изречена. В смисъл, тя не беше просто... А прочетате ли доводите на главния прокурор и колегите му до Европа, до Съединените щати, с които сигнализират за този натиск? Да, видях, че аз даже съм на един от първите параграфи сложен, като така министър-председател Петков си изразява мнението. Да, изразявам си мнението. Причината за... Но там това... има изредена и свършена работа.
разследвания, да, по които работи прокуратурата? Ами, аз мисля, че всички зрители най-добре могат да оценят дали прокуратурата си е свършила работата или не. Чувстват ли се, че има справедливост? Чувстват ли се, че всички, които са използвали обществения ресурс за собствено облагодетелстване, са получили правилното третиране от прокуратурата? Ако зрителите мислят, че това е така, значи ние сме в грешка. Свързаха ли се с вас представители на институциите и в Европа, и в Съединените щати след писмото на Иван Гешев и колегите му? Не, никой не се свърза с мен. Освен власт под карантина, какво друго произтече от Съвета за национална сигурност при президента? Обединихме се около обща позиция. Минаха 6 часа, но общата позиция беше казана ясно и тя е същата позиция, която и аз казах от парламентарната трибуна, която е: потвърждаваме съществуващата позиция на България и я надграждаме с тези общи групи, които, или теми, които трябва наистина да свършим работа само по тях. Господин Петков, изглеждаше се все едно е ревизирано вашето първо ключово решение по отношение на България в международен план. Срокът от 6 месеца, който вие поставихте и се ангажирахте, че България ще реши казуса Македония, падна. В интерес на истината, за да сме абсолютно точни с фактологията, аз и сега го заявявам. Срокът от 6 месеца, който аз поставих, беше за рамката, в която работните групи трябва да работят и да си вършат работата, като един път на месец се срещат. Аз никога не съм заявявал точен срок за едно или друго решение, да, защото... Да, е решен казуса Македония. Да, но защо? Защото това е функция, трябва да бъде само на резултати на базата на тези работни групи. Представете си, сега заявявам един срок. Какъвто и да е той. И никакъв прогрес не се случва по нито една от темите. И този срок е празен. Той е безсмисъл. Само че вие казахте тези 6 месеца. Даже Македония отговориха, че са и много тези 6 месеца. Им се вижда дълъг срок. Ама да, то може да е дълъг, може и да е къс този срок. Сега отивате в понеделник и им казвате какво на македонците? Казвам, време е политиците да спадат с така едностранни чиви декларации. Време е да запретнем ръкави. Ето сега, много хора казват: ама защо Кирил Петков отива в Република Северна Македония първи? Защо не чакат те да дойдат? Ами точно обратното искам да покажа, че хората, които се чувстват силни, разбиращи позицията, знайки общия ни интерес, те трябва да са по-проактивните. Другото, което се обединихме, е много важно да се каже, че всички се обединихме, разбирайки, че добросъседството и влизането на Република Северна Македония в Европейския съюз, когато съществуващата позиция на България е съобразена, е най-доброто нещо за България. Само че болезнената тема е историята. Да. Какви гаранции за македонците с българско самосъзнание искаме? Ами, искаме гаранциите, които всеки един гражданин на Европейския съюз трябва да има. И това е нулева толерантност, отново ще използвам тази дума, към дискриминацията. Не може някой, независимо кой е от с какво самосъзнание е в Европейския съюз, да се чувства дискриминиран. И как ще бъдат защитени законово тези права? Искаме ли те да бъдат включени в Конституцията на Македония? Точно като албанците и другите групи. Да, по принцип искаме. Въпросът е как това го структурираме във времето. Как го виждате вие? Ами, това е част от темите, които аз искам да дискутирам с представителите от другата страна. Но как това ще бъде, какъв е точният механизъм? Как да го направим? С какъв... Но вие ще поискате да влезе в Конституцията на Македония това като текст? Със сигурност това трябва да се случи в един момент. Въпросът е кой да е правилният момент това да се случи, по какъв начин да се случи. Сега правилният момент ли е? То винаги е правилният момент. Въпросът е процесът да бъде направен така, че да се случи. Това не се случва, между другото, с угъване на ръце, извиване на ръце. Не се случва с сила. Това се случва с конструктивен разговор, с ясно разбиране кои са нещата, по които всички може да спечелим, и с компромиси, които са допустими от двете страни. Какви компромиси е готова да направи България? Компромисите, които сме готови да направим от самото начало, и аз бих го заявил веднага, е линията, аз това даже ще ми е първия компромис. Аз мисля, че България може
да бъде инициатора за стартиране на линията между София и Скопие още в следващия месец. Е, какъв компромис е това? Еми, кой ще организира, кой ще финансира тази линия? Това би било една първа стъпка да покажем, че тук не става дума само за позиции, става дума за свършване на работа. Но като върнем разговора към болезнената тема, това как компенсира? Знаете ли, това е другото, че болезнените теми, в момента има комисия по историческите теми, тя трябва да си свърши работата. Аз не мисля, че нито аз, нито Димитър Ковачевски трябва да влеземе в този детайл, в този момент. Вие водили ли сте разговори с представители на Американското посолство за признаване на македонско малцинство в България? Никога. Никога. Искам... Ваши колеги или представители на правителството, служители? Няма такова малцинство и такова малцинство даже не може да се говори за него. Не, а това е само да кажа много ясно на всички зрители. По тази тема има 100% така твърдост и разбиране, че тази тема даже не може да се дискутира. Така че мисля, че няма смисъл някакви така групи политици сега да се упражняват за напразно, защото нашето правителство по никакъв начин тази тема няма да бъде сложена за обсъждане и за каквото и да било. Да отидем към друга чувствителна тема – цените на тока и на газа. Кога ще падне мораториум върху цената на тока? Да, това е другия закон, който в момента се работи с най-голям интензитет. Новия закон да даде ясна представа как КЕВР трябва да работи. За мен КЕВР, между другото, като независим орган, трябва да има една много важна функция, която аз не я виждам в момента. И това е да бъде истински регулатор. Какво означава това? Това означава, той по закон вече до някаква степен го има, да може да влиза в енергийните дружества и не само да получава едни таблички, те им казват газа трябва да се качи с 30% и КЕВР, да кажем, и цената на газа трябва да се качи с 30%. Какъв регулатор е това? Не, когато им, примерно, Булгаргаз казва трябва да се качи с 30% газа, някой от КЕВР трябва да влезе в детайли откъде идва това ценово предложение, какви са истинските разходи. Аз нито един път не съм динал телефона на нито един човек от КЕВР и по никакъв начин не смятам да се меся. Кога ще бъде внесен този законопроект? Надявам се в най-скоро време. Говорим за следващите две седмици. Кога виждате да падне мораториума, внасяйки този законопроект, ако зависи от него? В момента, когато новите хора са избрани, на които им изтекал мандата, включително нов председател, бързо се влезе в детайл от защо тези ценови скокове наистина се правят. Това означава да разберем истинската причина за тези скокове. Ще изкарали мораториума до срока, който го гласува Народното събрание? Това мисля, че мога да кажа, че имам доста големи очаквания срока на мораториума да не бъде изпълнен до край. А може ли да успокоите хората и да им кажете, че няма да получат шокови сметки за ток, след като падне мораториум? Защото всеки вкъщи от това се притеснява. Със сигурност шокови сметки на ток няма да бъдат. Няма да има шоково нарастване на тока. Добре. COVID и плана и мерките, които правителството начерта, ще ги спазвате ли? Да. Много съм доволен от плана, който беше сложен на масата. Той е функция на нещо много реално. Това е функция на капацитета на интензивните легла в болниците. С други думи, тук вече не говорим за някакви цифри на 100 000. Говорим дали може здравната ни система да поеме интензивните си случаи или не може. И тук вече няма възможност да не се спазва, защото ако този модел изнася шанс да се затварят икономики и училища много назад във времето. Но когато се стигне до този момент, той трябва да се спазва, защото в противен случай би имало цена на човешки животи. Второ, икономическите стимули и насърчителните мерки, които са свързани с плана, бяха оповестени в същия момент като ограничителни. Това е за пръв път се прави. Трето, събирането на области дава възможност дори области с много малък брой интензивни легла да не бъдат затварени веднага. И четвърто, което искам да поздравя и професор Денков, и министър Сербезова, слагаме приоритет училищата, особено от първи до четвърти клас, децата ни да продължават да ходят присъствено. Защото оказва се, че проблема, който сме създали в последните две години с неприсъственото образование, е огромен.
42% от децата ни не могат да изкарат тройка по математика и по български. Обещавате, че този път учениците последни ще спрат да ходят на училище, ако се наложи. Дори в етап 4, както сме го описали, в етап 4, когато 80% от всички интензивни легла, които са за COVID, се напълнат, и с други думи, вече има огромен риск да няма достатъчно легла в болниците, дори тогава децата между първи и четвърти клас ще бъдат затворени само за една седмица. На базата на прогнозите, с които разполагате, каква вълна ни очаква? Ще има ли отново, ще бъдем ли първи по смъртност отново? Има ли такива рискове? Има ли риск от локдаун? Ето, за съжаление, идва сериозна вълна. Това, което виждаме из цяла Европа, е факт. Първата ви среща след карантината с кого беше? Първата ми среща след карантината беше с така двама депутати от Възраждане плюс доцент Мангъров. Това среща с фашисти ли беше? Това беше отворен диалог да сменим риториката и да оставим истинските специалисти. Аз с различни мнения, ето, всички знаем за доцент Мангъров, че има много силно мнение срещу ваксините. Добре, нека да чуем това мнение. Но другата страна да сложим доктор Аргирова, да сложим истински статистици от двете страни и специалистите да си свършат работата, да направят препоръка. Може да има и нещо по-добре, което ние не сме се сетили. Да говорим за специалистите, но преди това за политиците, с които се срещнахте. Народният представител от Продължаваме промяната Христо Петров ги нарече фашисти. Вие как ги определяте? Знаете ли, аз това се радвам на нашата парламентарна група, че за разлика от миналото, всички тези хора носят глава на раменете си, могат да правят собствена проценка и да правят изказвания, които те вярват, че са най-добре. Никой от нашата парламентарна група не ни звъни и не ни казва аз какво да кажа и аз какво да не кажа. Виждате ли причини да бъде сезирана прокуратурата? Как са платени автобусите? Предлагани ли са пари на участниците? Отново по думите на Христо Петров от парламентарната трибуна. Това, което виждам, е, че при да сезираме прокуратурата, аз я сезирах за язовири, които няма строително разрешение на язовирните стени, нищо не произтече. Ето защо това е отговора и на първия ви въпрос. Защо е толкова важно по време на COVID-кризи, по време на всичко друго, да правим реформа в прокуратурата? Ами ето за това е важно. Защото когато нямаме доверие, че една прокуратура действа в най-добрия начин за обществото, какъв е смисъл да сезираме който и да било? Добре, тогава МВР има ли данни за нещо смущаващо в организацията на този протест? Аз мисля, че МВР показа нещо много хубаво. И аз благодаря и на министър Рашков за това. Нямаше един щит, нямаше една каска. Имаше едни хора, които защитаваха парламента с телата си. Това и другото им казах, само да им е ясно, че следващия път, когато направят протест пред Министерски съвет и кажат, искаме да штурмуваме Министерски съвет, първото нещо, което аз ще направя, и това им го дам като обещание, е, че аз ще слеза долу между хората и ние не трябва да штурмуват нищо, защото от тук нататък да се правиме на войводи е абсолютно безсмислено. Каква ще е ролята на комисията, която правите съвместно с Възраждане? Да съберем експерти. И като ги съберете какво? Ето, вчера имаше една много интересна тема, която трябва да призная, но доцент Мангъров беше правилна. Той каза, освен интензивните легла, нека да помислим и за леглата с кислород. Защото това са различни степени на интензивност. Трябва да погледнем какъв е капацитета на здравната ни система за легла с кислород, които нито са легла, като легла, нито са точно само интензивните легла. А т.е. той вече не го гледа като обикновено грипче. Това беше една... И сега, ето това, този тип разговор, между другото, е полезният разговор. Каква е задачата на комисията? Две седмици хоризонт дадохте, какво трябва да направят? Да ни направят препоръки за надграждане на съществуващите мерки, ако могат да направят такива. Може ли да се окаже, са толкова убедителни, че да премахнете зеления сертификат? Всичко е възможно. Аз не влизам в това предубеден, но това, което знам до този момент, ясно го казваме, че няколко неща.
Идва сега най-голямата вълна. Знаеме, че зеления сертификат и вакцинацията са свързани. Зеления сертификат дига нивото на вакцинация. От друга страна, знаеме, че вакцинацията е свързана с броя хора постъпили на интензивни легла. И от трета страна, знаеме, че интензивните легла предопределят дали ще затваряме икономиката или не. Еми, като набредиме тази логическа връзка, в това мое мислене, в момента не трябва да сменяме никакви, да направим никакви разлики в мерките. Но аз също не съм нито епидемиолог, нито съм лекар. Нека да чуваме те какво ще ни кажат. Специалистите, на които се доверявате, има ли пряка връзка между говоренето за ваксините и ниските нива на вакциниране в България? Да, за съжаление, това, което аз виждам, е не специалистите. Всички говорят по тази тема без нищо да разбират. Ниските нива на вакциниране повишават ли нивата на смъртност? Да, абсолютно. Директна връзка между двете неща, абсолютно. А какви последствия ще предизвика, когато вие легитимирате говоренето срещу ваксините, срещу мерките? Аз не ги легитимирам, напротив. Е, правите комисия, която ще даде доклад на премиера. Така е. Тази комисия обаче не е само от специалист от Възраждане. Тя е комисия в спор между специалисти, които са като професор Аркирова, аз лично много уважавам. Нека да чуем мнението. Купувате ли си политическо спокойствие с тази комисия? Не. Не си купувам. Аз отварям диалога. Вратата на тази сграда ще бъде винаги отворена. Само, за диалог и то в комисия каните доцент Мангаров. Две болници го опровергаха като човек, който даде невярна информация в ефира на BTV за това, че е починал вакциниран пациент. Две болници го посочиха, че не е вярно. Знаете ли какво беше моето чувство вчера, като говори с професор Мангаров? Аз мисля, че той разбира от голяма част, в смисъл, той е специалист в областта, в която е. Което на него му липсва в този момент е да управлява и да гледа систематично как се управлява една голяма система. Защото един лекар е трениран да лекува един човек. Той не е трениран да управлява 6 милиона и половина хора. Другото, което съм сигурен, е, че просто казвайки на едни хора, които вече почти религиозно вярват, че ваксините са нещо лошо, да им кажеш да вие нищо не разбирате, не помага. Ние трябва да влеземе в ниво на аргументация, защото... Това ще ги убеждавате тази комисия. Аз се надявам, че експертите от едната страна ще убеждават защо нашия подход е правилен. Аз съм сигурен, че техните експерти ще убеждават нашите експерти защо нашия подход е грешен. Но този диалог е важен да се случва, иначе правим капсулиране на части от обществото, които само могат да дигнат напрежението и агресията ни срещу друг. А как ще вземем крайните решения, ще зависи от преценката. Ние ще си носим отговорността. Аз като министър-председател, министър Сербезова, цялото правителство, коалиционните партньори, ще си вземем отговорността за действията. Но нека чуем. На финала. Какво знаят българските служби за заплахата срещу журналиста Атанас Чопанов? Ужасно е всеки път, когато чуя, че особено някой журналист, особено заради това, че си върши добре работата, му се качва риска за живота или за здравето. Аз знам, че службите и ДАНС, и МВР са добре информирани по темата и работят по случая. Защото сигналът, ако се доверим това, което той казва, е дошъл от Съединените щати и от чужди служби. Потвърдена ли е тази информация от нашите? И ДАНС, и МВР знаят за случая и аз лично говорих с тях по темата, както съм говорил и с журналиста. В смисъл, даже тази сутрин му написах съобщение, защото той ми беше написал обратно, да го уверя, че се работи по случая. Заплаха за свободата на словото ли е, когато пиарът на управляващите, на управляващата политическа сила, се включва в ефир и се кара на журналистите какви въпроси да задават и на кого? По принцип, никой не трябва да се кара на никой. Нали? Аз не вярвам това като добър начин на диалог. Аз лично го познавам Сашо Бойчев. Той е един свестен човек. Това, че така влезе в цялата тази този казус дали на Никола Минчев са му верни тестовете, не са верни тестовете, беше една риторика, която мисля, че просто на чистото човешко ниво го изнервила. Дали беше правилно това да се прави, Говорителя на властта, виждате ли проблем, когато властта държи сметка на журналистите? По принцип, властта не трябва да държи на никой сметка.
в медиите. Аз вярвам в независимите медии. Но тук искам да подкрепя, защото знам, че и той се чувства недобре от това, което се случи. Той е един наистина свестен човек, който се пали по каузи. В случая видя от негова гледна точка нещо несправедливо, но като цяло трябва ясно да се каже, властта няма право да се меси в независимите медии. Аз искам, и това е моя кауза също, всички медии се чувстват свободни и да правят това, което най-добре те могат да правят, защото журналистически разследвания, включително и вашите, за мен имат голяма полза за обществото, когато наистина са независими. И другото нещо, което е наша цел, е да направим много ясно и прозрачен начин как всички медии в България се финансират. С други думи, искам да събера цялата информация от всички министерства, от всички агенции и да видя какви договори се справят с медиите и не да ги ограничавам. Но поне обществото да знае... Кога ще направите публична тази информация? Вече работим по случая, нали? То ще отнеме някакво време, но от тук нататък всички държавни средства, които отиват към медиите, трябва да са публично ясни. Не може някои медии да са облагодетелствани, други да не са. Дори да има неравноправие, първата стъпка е прозрачност. Благодаря ви, господин премиер. Очакваме новините от срещите ви в Скопие. Благодаря.